Здравейте, аз съм Дени. Здравейте, аз съм Яна. Тази тема ще бъде посветена на щурите прически. Например, Лейди Гага има много щури прически. Много мъже също имат щури прически и ние ще ви покажем снимки. Довиждане. Сега вижте снимки. Тези снимки са прекалено щури за вас, нали? Само да ви кажа, петата снимка според мен не е най-щурата, но тя е щура за Ники Минаж. Ники Минаж, както винаги, е щура. Но вижте третата снимка. Тази жена как си е направила тази коса, сигурно е било нужно месеци наред, аз поне така си мисля. Ти как мислиш, Дени? Как мислиш, че тази жена Аз мисля дори повече. Наистина повече. А последната снимка, горката жена си обръснала косата. Само заради една щура снимка. А предпоследната снимка на този мъж с цветя, той сигурно е станал градина. Ако може на нас да ни засади няколко доматчета, ще съм му много благодарна. Така е, вярно. А къде е всъщност тази снимка, която каза, че е с цветя? Да, тази. Тази е много смешна. Можем да късаме цветя от неговата коса. И да ги подаряваме на нашите любовници. Какво ще да ви кажем? Довиждане! Чакай, Яна, още не е за довиждане. Така ли? Да. Какво има още? Има още много неща за изясняване. Виждате ли тази жена, според мен, тя, която е на четвъртата снимка, и този с цветята, които можем да късим цветя от него. Те трябва да стават за сватба, защото и жената има. Да, цветята те са страхотна прилика. Двойка. Сега ще ви покажем още много щури идеи. За ногти, за коса и за много други неща. Сега пак ще видите снимки, за това внимавайте и си вземайте къпички. Тези снимки ще бъдат много по-смешни. Здравейте, отново сме тук. Видяхте, сега ще ви покажем снимките. Надявам се, че сте ги видяли. Дори... Втората снимка, само да ви кажа, тя е май влязла в рекордите на Гинес. Тази жена, виждате ли, че има нещо на пръстите? Вие може да помислите, че това са въжета. Не, това са нейните ногти. Това са най-дългите ногти на света. Така ми стана гадно, че ги видях. А четвъртото, на вас може да ви хареса, но нас не ни хареса особено. Това е грим. Грим в стил на... стил на лудите хора. Но някой може да им хареса. Да. Или пък първото. Все едно от тези ногти е брасла гора. Наистина. Така. На някои наистина могат да им харесат, но тези са много рядко. Много рядко. И сега, какви са другите снимки, които ви показахме? Да, на Ники Минаж. Видяхте ли, тя е с розово коса, както винаги, розов грим, ама има нещо необичайно в нея, което аз до сега не съм виждала.
Тя има жълто червило. Жълто червило, това знаете ли колко не е хубаво? Много Да. е грозно това. Поне за нас това е грозно. Не знам за вас. Жълто червило, въобще да не говорим. Наистина. И така, сега ще ви покажем модни прически и ще видите каква е голяма разликата между тези ногти и прически. Ще ви харесат. Сега гледайте снимките. Малко коментари ще. Хайде да. Здравейте отново. Видяхте ли вторите прически? Например, първата. Тя е модна, защото и е много интересна. Опашка и плитка. Втората също е модерна. Чували ли сте, че кадървата коса също е много модерна? Или пък тази на Лейди Гага с панделката. Штура, 2 в 1 плюс модерна. Или пък другата жена, която казахме, че си е направила нещо като скелет на животно с коса. Това ще й е отнело доста време, според мен. Или пък тази, която си боядисва косата на черно, зелено или розово. Изобщо хората имат толкова страни и вкусове. Довиждане! И има много други. Това са вторите прически. Довиждане от мен и от мен.